Ау, мале. Абе, знаете ли? Абе, хора, май ще правя сесия. О, чакай! Мале, ти се ебаваш! Я дай мой... О, тя няма празна тая. Тя няма празна. А така, я плащай моето коти. Я давай както си тръгнала. Хора, в момента не знам дали... В смисъл, аз записвам, но не знам дали да го записвам или да не го записвам. О, дай бе! Чакайте направо да ви обяснявам, бе. Въпреки, че не знам какво правя в момента. 40 лева имам без депозит. Ай, добре. О, то пак как се дигна балансът, остава сесия. 40 лева имам без депозит. И директно ги цъкнах тука. Директно ги цъкнах тука на... Викам 4 магически на по 10 и викам кота. Айде бе. 4 магически викам на по 10 и каквото стане. И до сега вървим много добре. Леле. То направо ще си ще стане. Айде, дигни, моля ти се още. Ма може би тази десятка трябва да взема и сменя ли? О, не. Не сменяме десятката. Не знам да ви кажа тогава. Здравейте, моите хора, бе! Не знам. Нещо като сесия правим в момента, да знаете. Нещо такова е, ама не е много сигурно, че е такова. Ама все пак да ме поздравя. Направо трябваше хора да ги тегля. Защо продължих? Направо трябваше да тегля. Бяха с 40 лева, почнахме, бяха стигнали 400 и кусор. Че тъпо. Трябваше да теглиш, Петровче. Трябваше. Буквално за никакво време не станаха. Я дай тук пак десятката и да се свършва. Ако дава, ако не, да си ходим. Оп. Айде де, един екран дай сега и така изгърмима бе. Гръмни якома. О, добре, браво. Кой е краля на сливите? Ей! Огънче си. Добре, пак вдигнах. Браво бе! Още една! Кой е краля на сливите? Ей! Добре, още айде! О, хора, защо не ги тегля? Трябва да взема ги изтегля. Айде бе! О, не, тук става нещо. Май не мърдаме, викам аз от тука. Не. Ще поджъгам още Не, на 500 да взем да теглим ли? Какво да правим, бе? Какво да правим? Айде, една линийка сливаци пак. Дай пак линийка. Добре. Добре. Не, 15-ката няма. Браво, бе! Колкото 600... Браво, бе! Така, дигаме. Лека по лека дигаме. Оп. Аз пък сяка. Аз да видя лека двойка и да си мисля, че ще стане тройка и вече съм оп. Такъв вече, нали, вече за всяко едно са моля тройчица да има, доволен съм. Айде бе, 20 чахата са! Ама супер сме. Кой е краля на сливите? Ей! Добре, мале хора, трябва да теглим. Значи не ме интересува да 1000 боцаме и си тегля. Или да отидем да пробваме някой друга игра ли? Какво да правим, бе? Аз вземем да пробваме някоя друга игра. Мали, с 40 лева до 1000 стигнахме. Браво! Огънче сме от всякъде. Къде си ти? Ето та. Къде беше ти? Танца ми с теб го танцувах сама. Веднага ми идва чалгията. Така, добре, почваме с линия. Очудващо. Сега ще видите Петровката колко е прост. Трябваше Петровката да изтегли на 1000. Пък може и да не е прост. Ако дигне още, добре ще е. Ама, за 40 лева без депозит, наистина 1000 трябваше да ги буцна, ама те да знам. Нещо, играй ми са. Сърбима. Така.
Ами дано тая покаже нещо, защото до момента между другото прави някакви линии, пък при мен по принцип тя никакви линии не прави и аз за това изобщо не играя. Ще видим как ще бъде за напред. Не бе, линия. Ма не. Това си е умирисана игра. Сега какво да си говорим? И като ми... добре, браво. Така, не спирай. Каквото и да си говорим, той не става. Иначе вие всички много ми я хвалите. Петровче, много хубава, много да. Ама при мен, защо така нещо? Бе, държи сега сякаш горе-долу за момента, ама не е тъй да е като хората. Не е както сега беше Дазлинга преди малко. Знам си аз. Един път дигнеш ли стабилно баланса, теглиш. Не дей да се разправяш повече. И ем го знам, и ем продължавам. Какво да кажа? Бяхме на 1000. Тегли си, баце! 40 лева си почнал. Връщаме се отдето почнахме. И се молим да е на кеф, защото от началото беше супер на кеф. Така че тук съм до края. Ако съм върнат или дигна още тегля вече задължително. Ако не, сме на 0. И да, реално погледнато сме без депозита и че... Каквото такова. Няма... Айде бе! Какво ти да си говоря, ще маят ако ги стигна до 0 и то ще маят много, защото без депозит до 1000 и да не ги изтеглиш си е бати простия човек. Прост съм си, какво да кажа, Добре. Защо тази череша не беше с едно? Защо не беше до край? Добре. И така сме доволни, супер доволни сме. 15-ката между другото е много стабилна. Втори път вече я влизаме на нея. Добре, кой е краля на сливите? Край. Още 2 вратки. Още една вратка. Край. Бати ужаса. Мале, добре, че са сливите. Цялата сесия в кавички, добре, че са сливите. Приключих. Бя да пробваме още една. Мале, не ми е смешно, а се смея, наистина не ми е смешно. Да ви бърли тук прави. Днеска ми заиграе. И тъй сега хубаво ги подкарах на дебеличко. Бърни, айде, знам, че можеш. Убеден съм в тебе. Май пак ще трябва да ходим да вика. Айде! Сливаците ми за малко. Май пак ще трябва да ходиме в Дазлито да оправи нещата. Ама да се надяваме този път наистина да ги оправи, защото 2 пъти ги оправи, 3 път ако ги оправи ще го призная наистина. Тъй че тук на 500 да, ще я спъра. Въпреки че може и да дигне, сега ще видим. Значи... Добре, браво, тук до край. Тъкмо щях да викам дай до край за предната. То тази даде до край, така че 50-50 работата, доволни сме. Така, айде върни на 1000-та и та махам. Наистина, махам та. Добре, 1000 сме пак. Отиваме пак на Дазлито. Ще я закръгля на 1000 и на Дазлито отивам пак. Да видим дали Дазлито 3 път ще дигне. Което вече малко ще ме изненада наистина, ако дигне и 3 път, ама все пак. Длъжен съм да пробвам, защото днеска е просто повече от перфектна. Та пата да ви кажа, не ще да ни пуска да си ходим, като гледам. Викам, ще закръгна 1000, я махам, тя не ще... Айде, брат, бе. Дай продължи до края тези 10 мачета. Не, тая не ще да си ходим. Тая вика, стой тук, баце, ще давам. Добре, добре, тя няма празно. Браво, бе. Хубава игра си и ти станала, бе. Така, значи тук нещо ще ги менкам май. Ще ходим Дазли, ще ходим Бърни. Нещо този род ще е. То се получи това бати сесията подова някаква. Смисъл много странно. Въобще не съм планирал дори. Аз добре, че си бях пуснал скрин рекордера да записвам. Защото аз е така като... Примерно почвам да играя. Пускам си скрин рекордера и днеска мога да направя 4-5 сесии, всичко снимам наред, каквото стане. После малко монтирането и рязането е трудната работа, ама, нали. Важното е, че съм записал материала. Така.
Ой, айде бе. Ма днеска много сливи, много нещо. Тъй обичам. Къде беше ти, Бърнито? Бърнито, сам си играя сега. И не ми даде грам и звезда. Тук песен ще излиза. На Бърнито исках екран звезди. Не бе. На Бърнито исках екран сливи. Но не ми даде нищо ти. Опа, айде де. Поддържа. Ама още една телина да беше, ще стане гърмеш от камбанак. Ама следващия път да се надяваме. Но като гледам как държи, май нещо може и да изтрещи накрая, ми се струва. Къде беше ти, Бърнито, сам си играя сега. Не ми даде грам и звезда, а колко ми трябваше тук. Къде беше ти, на Бърнито исках екран сливи. Но не ми даде нищо ти, направи ме на букук. Готово! Цяла сесия мисля. Измислих я. О, направо не мога със себе си. Не мога със себе си. Това мисля, че беше кринч ниво 10. Макс левел, баце. Абе, една петица хора не ще да направят. Айде бе! Абе хора, и вие сигурно сте така, като видите. Айде бе! Айде бе, човек, продължи. Добре, браво. Така, 15-ката нещо гори. Направо, по-скоро мокри. Не знам, много е мокра 15-ката и тук в Бърнито пак е така. Ептен, да не виждам, да не чувам. Стига, какво става? Хора, днеска, не знам дали забелязвате, но само сливи са, баце. Само сливи. Сливи. Не, че имам против. Много ги обичам, знаете. Все пак, кой е краля на сливите? Ама дай го на екран, бе! Днеска, ако не видим един екран сливи, просто не знам кога ще бъде. Държи. И накрая смъкне. И знаете ли какво ще направим? Отиваме да мъчим трети път дазлинга, и ако даде. Дазлингата и яко на дебеличко. Айде пак малко за една слива. Те сливи днеска ще ме уморят. Дазли, трети път. Мятаме го директно на десятката. Можеш. Те сливи днеска ще ме... Добре. Те сливи днеска ще ме уморят, ви казвам. Ами, стискайте палци, защото тая или ще гръмне, или наш ще гръмне. Едно от двете. Нещо третия път е малко скучно, да ви кажа. Не знам дали го усещате, ама аз го усещам много стабилно. Нещо си е много скучно, баце. Айде бе. Добре. Горе-долу. Аз пък какво се развиках, ще кажеш екран седмици фанах. Добре. Сега мислех точно и се чудя. Тази сесия не знам дали ще види изобщо някой ден бял свят. Но... Внимавайте, не прекалявайте и винаги играйте разумно. Казвам го всеки един клип, всеки един лайв и абсолютно го мисля, защото виждате в случая какво се получи. Без депозит можехме да теглим супер! Казиното ни даде, ама нема кой да вземе. Не. Я на 10. Да. Просто... Имате ли безплатни врътки? Имате ли някакви бонуси без депозит? Дигне ли ви баланса? Теглете, защото положението е кофти. Я да видим 20-ката тук, буквално да видим дали ще спаси положението. И на 20-ката много бързо свършат парите. Направо е ужас. Доста поиграх. За без депозит скъсах се да играя. Айде, моето коти! Сега изгърми! Кръм! Ай, седмичките ми! Ужас!